Поздравления за победата. Пета поредна на ринга на Сенши. Какво е отново да си победите от тук на ринга край морето? Благодаря. Както съм казвал, чувството е страхотно на ринга на Сенши, така че мога отново да потвърдя, че чувството е неописуемо, особено след победа. Просто трябва да го изпиташ, за да го усетиш. Виждаме те в страхотна форма. Успя ли да реализираш плана си за игра? Ами, наистина бях в добра форма. Ами, до някъде изпълних това, което трябваше. Може би не на всяка цена, но все пак съм доволен, че излязох от срещата с победа. В първите два рунда бе безкомпромисен, в третия рунд пое няколко тежки удари, неочаквано за нас. На какво се дължи това? Отпускане ли да го наречем или не знам? Ами, не мога да кажа, че съм усетил ударите. Просто умората си оказа влияние. И затова третия ми рунд наистина мислех да вдигна темпото, но уви не се получи така, както смятах. Успя ли да усетиш всичката подкрепя на публиката? Вече може да кажем, че си един от любимците на Сенши. Какво е чувството да си тук и пред тези хора, които наистина те харесват адски много? Чувството е наистина страхотно. Нали, да чуваш от трибуните как скандират името ти. А най-страхотното чувство е след победа, след като слезеш от ринга, подрастващи децата как се радват. И това ме радва мен, че аз съм пример за тях и се надявам след време те да ни прославят на такива рингове като Сенши. А можеш ли точно в този ред на мисли да кажеш няколко думи за подрастващите? Защо е важно да тренират и защо трябва да са по залите? Ами, важно е да тренират, за да не тръгват по лоши пътища. И смятам, че спорта ще им даде здраве и най-вече добра среда, в която да израснат. Пожелаваме ти успех, благодаря и само напред и нагоре.